Това е Делници, предаване на телевизия Евроком. В началото на днешното ни предаване с господин Сашо Диков говорихме за срещата на Бойко Борисов с привърженици на футболния клуб Левски. Сега ви предлагам да чуете пък какво казаха самите представители на футболния клуб веднага след приключването на тази среща на брифинг в Министерския съвет. Имаме го. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Живо здраво. Добър ден, за кой? Ние ли да почнем или вие ще почнем? Вие почвайте. Първо, много е важно да се знае и да уточним следното нещо. Ние не сме тук за да защитаваме корпоративни, частни интереси, лицензи и да ни интересува законът за хазарт. Това, което нас не интересува, е единствено и само какво се случва с Левски. Какви са вашите виждания и как ще я караме от тук нататък. Защото има напрежение сред хората, те задават въпроси и ние като техни представители трябва да им дадем някакъв отговор. Воден съм от следната теза. В последните години е ясно, че без намесата на държавата не се получават нещата. Какво имам предвид? Странен е начинът, по който се прехвърля собствеността от едни хора на други хора. И това ни кара да мислим, че този модел не може да продължава по този начин и че съответно има от някъде се дърпат конците. Най-грубо казвам, без да вменявам отговорност персонално на когото и да било. За нас е важно да ни кажете какво смятате по този въпрос, как ги виждате вие нещата и така. Тук е трудно да се определи кой е по-голям фен на Левски. Не спорим по този въпрос. От мен и от вас. Всичките сме много големи фенове на Левски и всичките сме болни господин. Съм сигурен, че съм ходил на повече мачове, отколко вие всички заедно. През години. Горе долу сме връзници. Тега ли? Така че, това са две различни срещи, две различни теми. И понеже вие ги обвързахте в една, затова е толкова голям интерес към тази среща, която аз провеждам с всички, които до сега са искали да се видят по една или друга тема. Футболният клуб Левски е нещо, което го има, ще го има и пак ще го има. Това е нашата теза. И? Вие искате да го има този футболен клуб в вида, в който вие си го представяте, акциите трябва да си при вас и да си държите управлението на клуб. Така както и Барселона, и Реал, публиката и феновете имат важна роля. Толкова по модел. Деца вика, ние като изпълнителна власт дори не можем и да ви отговорим публично на това. Вие, пак казвам, обвързахте с няколко срещи с вашия председател в момента или собственик Бошков днешната среща. Затова ще почна с нея. След като се направи проверка от финансовата инспекция, има юрист от вас, да погледна, този доклад идва при мен. Това е докладът. И тук е на 8-ма страница, мисля, че беше. За да не го записват, кой е най-грамотен от вас? Мога си го прочетете. Това нещо го сезираме и даваме на прокуратурата. Къде е Левски в цялата работа? И вие се срещате, излизате, обяснявате, плашите ме с бунтове. Какво искате ние да направим? Не. Този доклад да го скрием. Не мога да го скрием. Утре ще дойде прокурор, ще ме пита, що сме го скрили. Мога да го скрием. Сигурност ние не искаме по-дълго. Ако това, пак казвам, защото са го писали хора, те си носят отговорност накрая със своя подпис и печат. И аз съм длъжен да вярвам на тази институция. Ако това, което пише тук, може да погледам какво пишеш. Какво сме страница?
И така, това господин Христов е при нас, политически анализатор и наш колега. Минчо, добре дошъл. Радвам се да те видя в нашото студио. Чухме какво каза Бойко Борисов. Ти като човек, който е бил в българския парламент, как мислиш, не се ли така решават някои неща страшно бързо, а други, които са от жизнено важно значение за българския народ, се бавят с години? Ами така е. Така е, макар че това за хазарта да бъде пълен държавен монопол, аз лично отдавна подкрепям тази идея. Сега друг е въпрос, защо точно сега, защо чакаха толкова много години, но все пак по-добре е късно, отколкото никога. А иначе това за, че много закони се приемат бързичко, и бих казал, много престъпни закони се приемат бързичко. Полезно ли обаче за нашата страна и за хората? Естествено, че не. Аз давам пример. В моето предаване ще го обясна по-подробно. Да. Но, да кажа на зрителите, премълчани истини в събота. В събота от 8 часа вечерта, да. Аз съм донесъл, тъй като винаги трябва да се работи с документи, донесъл съм гласуването на онзи престъпен член, който Лъчезар Иванов, Менда Стоянова, Даниел Кирилов и още там една група депутати от различни... Ставаше въпрос за лекарствата, за медикаментите. Ставаше дума за една поправка в закона за обществените поръчки. 20 януари 2016 година. Да. Когато... тази поправка даде възможност, примерно, частните болници да искат от здравната каса за едно и също лекарство. Ако частните болници искат 1000 и примерно и 100 лева за едно лекарство, държавните болници, касата им плаща 116 за едно и също лекарство. Горе-долу. Да. Така че това си е невероятен грабеж за стотици милиони, а мисля, че над милиард лева са откраднати от здравната каса, което е най-отвратителното, господин Колев, от болните хора. Така е. Ето тази криминална поправка и аз съм доста възмутен, като слушам Лъчезар Иванов да приказва, че това било европейска директива. Нищо подобно. Европейската комисия в момента е започнала процедура, за да изясни защо този закон е влязъл в сила и защо частните болници са били освободени от това от задължението си да правят обществени поръчки. Пак казвам, над милиард лева са откраднати от всички нас. С една поправка от няколко реда искам да покажа, не знам ако има и възможност и камерата, ако не... Аз ще го прочета. Значи, ГЕРБ, как са гласували? ГЕРБ са гласували... Обърни го към зрителите. ГЕРБ са гласували... На тази камера. На тази. Да. Значи, ГЕРБ са гласували 59 човека за, 0 човека против. БСП за закона са гласували 0. И един против. И аз бих попитал, нали, госпожа Нинова, верно, че е миналия парламент, нека да изясни, защото част от тия депутати са и днешни депутати, къде са се скрили, когато е гласувана тая криминална поправка. Само един човек ли е имало в залата? Само един, и аз искам да му кажа името. Добрите неща трябва да се казват. Да. Депутатът от БСП, който е гласувал против криминалната поправка на Лъчезар Иванов, се казва Георги Търновалийски. Аз вчера го търсих да взема интервю от него, но беше... Но това е много странно при гласуването на такъв важен закон да има само един народен представител. Ами, един единствен човек е бил против. Факт. Въздържали се? Ами, въздържали се няма. Нито един въздържал се. Един единствен човек против криминалната поправка, която е загробила, пак казвам, над 1 милиард лева от лекарства са отишли в джобовете на частните здравни заведения. Това е положението. И аз мисля, че Бойко Борисов би трябвало да
хване за ушите Лъчезар Иванов. Те са лични приятели. Доколкото знам, Лъчезар Иванов му е бил лекар. Личен лекар. И да го пита защо е пробутал тая криминална поправка заедно с Менда Стоянова, която е шеф на комисия, заедно с Даниел Кирилов, който е министър. Между другото, има и от други групи, парламентарни групи. Аз мога да извадя и пълния списък. Наистина ще останете учуден от имената. Това е. Това е. Аз винаги давам пример, че тези криминални закони могат да нанесат огромни поражения. Да. Пак казвам, над милиард лева. В други случаи, ако има по-почтени депутати, аз винаги го дам като пример. Тази забрана за такса електромер, за която сме говорили, да, с много вас. Пъти, да. Тя пък е спестила на българските граждани, която внесахме 2006 година с Стела Банкова и още няколко така почтени депутати. Тази забрана за такса електромер от 2006 е спестила някъде около 2 милиарда и половина лева такси на хората. Та ето ви, едната им бърка в джоба чрез бюджета на здравната каса с 1 милиард, друга поправка спестява пък 2 милиарда и половина и така. Големият въпрос е, че пропорцията между почтени депутати и лобисти, да не кажа по-силна дума, пък всъщност сега, защо да не я кажа престъпници. Да се върнем към някои от актуалните проблеми. Този е много сериозен. Но напоследък, даже днес приключиха и дебатите по вота на недоверие в Българското народно събрание. Кой според теб носи отговорност за опасния буклук, който заля държавата? Днес разбрахме, че новия министър на околната среда и водите е забранил изгарянето му в ТЕЦ Бобов дол. Аз в моето предаване утре ще покажа уникални кадри на Биво. Да. Какво се гори в тецовете и по-скоро тецовете на Ковачки. Но за мен решението е пълна забрана на внос на буклук, такава каквато между другото има в Македония, доколкото знам. В Румъния действа една доста добра забрана. Не е абсолютно пълна, но в Румъния буклуците, които се вкарваха, говоря за токсичните отпадъци, се преориентираха от няколко години и те идват в България. Но ние не сме знаели нищо до този момент, Минчо, за това какво се вкарва в държавата. Николай, аз в моите поне няколко предавания имам за буклуците. Канил съм тук журналисти, които се занимават с разследваща журналистика на тая тема. Това нещо стои, което виждаш тук и ти на тази плазма, това нещо стои под дворове, вода, вятър. България е зарината и което е по-опасното сега, в момента буклучийската мафия, която е изключително силна, между другото, в момента товари на тирове, на вагони, тези токсични отпадъци и ги загробва в земята. Там идва водата. Хвърля ги в пещери, хвърля ги в стари мини. Така че този процес трябва да бъде предотвратен. Аз ако бях на мястото на Бойко Борисов, щях да дигна жандармерията, полицията, ДАНС, да направя блокади по пътищата и всеки тир да го проверявам. Защото в момента се замитат следите. Наистина, това е може би едно от най-големите престъпления, защото след няколко години ние ще усетим... Погледни какви планини от това. Това са... Така е. Да. Така е. България е зарината в момента от буклук. Нещо повече. Само една централа, Бобов дол на Ковачки, има разрешително за горене на буклук. Сега, нека зрителите да се държат здраво. 1 600 000 тона буклук. Тона? 1 600 000 тона буклук има разрешение. В България са внесени повече от 1 000 000 тона официално, а неофициално може би цифрата трябва да се умножи по 3.
И аз нося тук един документ. Знаеш, аз обичам да нося документи. Това е документ, подписан от министъра на финансите, където на отговор на въпроси той казва така. От 1.8.2014 до 28.8.2019 официално са внесени 736.319 тона буклуци. Да. Смея да твърдя, че голяма част от тези буклуци са канцерогенни, токсични, но виж, ще кажа още една цифра. Тъй като някои папагали от ГЕРБ, депутати от ГЕРБ, които твърдяха, че не били внасяни медицински отпадъци, има предвид, че това са отпадъци, които никой не смее да изгори на собствената си територия. Значи, официално са внесени от трети страни, не от Европейския съюз, защото това е цифрата за извън Европейския съюз. Отайки, мицели, така нататък, отпадък от фармацевтични производства. 3 тона. Официално. Големия проблем е, че неофициално са внесени хиляди тонове, защото те се маскират в обикновения другия буклук. Между другия. Точно така. Аз бях показал един документален филм на румънски журналисти. Прекрасен филм. Заедно с италиански журналисти го бяха правили. Така че за мен това е голямото престъпление на тази политическа класа. Ама добре, толкова години това продължава. И защо трябваше италианската полиция да разкрие тази цялата верига от доставка на буклуци, а ние през останалото време никой не е знаел през тези години? Ами, в Министерството на околната среда и водите на Нено Димов са знаели прекрасно. Твърдя го съвсем отговорно. Оттам се дават разрешителните за горене. В митниците са го знали прекрасно, защото там се води. Ние не сме членки на Шенген и всички доставки, дори в Европейския съюз, се водят на отчет в митниците. Mm-hmm. Това, че някой не си е свършил работата и не е обобщил тази информация, не я е изнесъл на българския народ, това е вече друга тема. Но за мен престъпниците, които са стоварили камара, говорим за може би няколко милиона тона буклуци, трябва да влезат в затвора и да не излизат повече оттам. Ама и нещо, днес новият министър на околната среда и водите, Емил Димитров, каза, че ще се построят специални гранични пунктове, през които ще влизат стоките, особено тези рисковите, каквито са отпадъците. Това означава ли, че ще продължаваме да приемаме, след като ще строим? Ами явно да. Идеята е да продължим да приемаме буклук, а всъщност единственото решение е пълна забрана за внос на буклук. Това е. Ще кажа и още нещо. Тези 736 000 тона, за които говорих, това са внос извън Европейския съюз. И се оказва много интересно, че далечна Нигерия не желая да гори буклуците си там. Къде Корнелия Нинова спомена за Нигерия? Това наистина проверено ли е? Абсолютно. Даже аз го казах миналата година в едно от моите последни предавания. Mm-hmm. Аз казах, че се внася ударно буклуци от Африка. И големия въпрос е защо се внасят тези буклуци? Примерно Италия е една страна, която е от най-развитите в Европейския съюз. Имат плазмено горене, имат инсталации. Те не смеят да горят тези буклуци там, за да не вредят на здравето и живота на хората, които живеят. Пакетират ги, качват ги на влакове, на кораби и ги изнасят към България. Защо? Защо една развита икономика не желая да гори там буклуците си?
Разбира се, ако продължим въпроса, защо една какво... Нигерия не желае да гори тези боклуци и ги праща тук? Аз си мисля нещо друго. Тук. Ще строят КПП-та, през които да минават боклуците. Явно да ще да се разраства. Да построят и магистрали тогава, по които да минават. Ами, в рамките на шегата, но явно, този бизнес е изключително печелив. Аз мисля, че малко хора обърнаха внимание на това, но когато става дума за радиоактивни отпадъци, за канцерогенни отпадъци, за медицински токсични отпадъци, там за килограм може да мине 1000 евро. За килограм. Да, има и нещо друго, че кой е разрешил на тези, трябва да се знае, над 500, доколкото разбрах, фирми за внос на отпадъци. Ами, добър въпрос. Добър въпрос. Кой им е дал разрешение, кой ги е толерирал, между другото, кой им крие имената, защото... Никъде няма такова защото, нещо, да. Защото най-нормалното е да се дадат имената. Една проверка на ДАНС може да види и кой стои зад имената на фирмите и ще се окаже, че стоят десетина играчи. Не повече. Това сега... наистина е огромно престъпление. Така е, защото ако се провери на време и се спре този внос, можем да спасим държавата. Но тези отпадъци, за които ти говориш, те могат да бъдат заразени не само да са радиоактивни, може да има и други зарази, да познат заболявания, които ние разбира не познаваме. Разбира се, този... Ебола. Между другото, буклука е внасян от Нигерия, когато там върлуваше епидемията с ебола. Да. Това е факт. И това медиците го признават. Но, защо не станат известни имената на тези, които са го внесли? Не знам. Някой ги крие. Властта ги крие. Властта ги крие. Мога да... Нали, човек може да си зададе въпроса защо свинската чума преди това беше чумата по преживните африканската животни. Африканската чума, да, по свинята. Да. Откъде се взе? Как така изведнъж масово на много места започнаха тези епидемии? Случайно ли беше това? Но те и продължават. Има ли връзка с тези композиции, тирове, които щъкат пълни догоре с буклуци, откъде ли не? Ето, добър въпрос. Добре, сега ще излъчим реклами, след което ще продължим с още по-интересни анализи и коментари с господин Минчо Христов.